Тренър, собственик на дигитална агенция Тимак. Той ще ни говори за това как да изградим успешен онлайн магазин на WordPress и ще представи основни плъгини, стратегии за маркетинг и стратегии за SEO оптимизация. Здравейте на всички, чуваме се, не така. Казвам се Николай Челчев и съм тук, за да ви представя как да изградим един успешен, подчертавам успешен онлайн магазин, благодарение на така популярната и платформата, точно за която сме се събрали на тази прекрасна конференция в Европейската столица на културата Пловдив, WordPress. Постарал съм се така да направя презентацията и нещата, че ако мога да помогна и на програмистите, и на маркетолозите, и на хората от бизнеса, т.е. има неща за всички, надявам се, че наистина ще бъде полезно. Да кажа няколко думи за мен. В момента съм ръководител и основател на дигитална агенция Тимак. Тоест, тук съм точно, мога да кажа, че по специалност. Ще ви говоря за успешен онлайн магазин, тъй като с това нещо се занимавам вече повече от 5-6 години, а с програмиране повече от 8-9 години. И основно съм започнал да се занимавам с WordPress още от началото на своето развитие, така че смятам, че съм го хванал още от начални стадии. И в момента сме специалисти точно в това нещо, изграждаме web приложения благодарение на WordPress, OpenCart, custom базирани платформи и съответно след това правим техния маркетинг, т.е. стараем се да ги правим успешни. Така че смятам, че ще дам неща от моята практика, които се надявам наистина да помогнат на много хора. Така. Първото нещо, за което искам да си поговорим, като става въпрос за WordPress, това е, знаете, WordPress работи благодарение на плъгини, т.е. добавки. Едно от най-важните неща са какви плъгини трябва да имаме, как трябва да разработя на нашата тема и съответно какви стъпки след това трябва да предприемем, така че нашия онлайн магазин да стане успешен. И нещо много важно, искам да наблегна на това, което съм написал отгоре на моята презентация, че трябва да следиме новостите, защото WordPress се развива. Цялото интернет пространство се развива, докато си говорим в момента се развива. Така че трябва да следим тенденциите, да се развиваме и да развиваме нашия онлайн магазин. Ако сме в един застой, нашият онлайн магазин със сигурност няма да бъде успешен в дългосрочен план. Така. Първото нещо, на което искам да наблегна, както казах, това са плъгините, защото WordPress работи благодарение на плъгини. Едно от най-важните неща, които трябва да знаем, нашия сайт трябва да бъде супер бърз. На хората им омръзна да чакат, искат нещата да се случват бързо, искат да се случват сега, искат продуктите да им се изпращат, ако може, сега на момента и утре да е при него, той да си го получи и така нататък. Така че едно от, за мен е поне едно от най-важните неща, е да имаме плъгин за кеширане. Сайта ни, за да зарежда супер бързо, препоръчвам един от най-известните плъгини, Total Cache. Другото супер важно нещо, елементите в сайта. Трябва сайта така да е оптимизиран, че картинките да зареждат мигновено и потребителя да получи максимално стойност от това, което искаме да му покажем чрез нашия онлайн магазин. Така че за картинките препоръчвам Smashit, т.е. има програми, които просто инсталирате плъгина и те автоматично обработват, компресират вашите картинки. Така че нещата се случват наистина много елементарно и всичко е, как се казва, по песен. Така, между другото, много от нещата, които ще ви кажа, са готови плъгини. Искам да знаете точно това нещо, да запомните за WordPress, че когато топлата вода е открита, просто трябва да използваме. Така че хората са ги направили плъгините, цакат е ние да използваме правилните плъгини и със сигурност нашия WordPress онлайн магазин ще бъде успешен. Нещо друго супер важно, че си говорим след малко за маркетинг, за SEO оптимизация. Още от сега предполагам, че много хора са го чували, обаче да споменем най-важният плъгин, поне за мен и като цяло най-важният плъгин, това е UAS SEO. Много от нещата за SEO оптимизацията се правят автоматично чрез този плъгин, така че супер важно е още от началото на всеки магазин, подчертавам не само на магазин, а като цяло всеки WordPress сайт трябва да се инсталира този плъгин. Карта на сайта оправя съответно линкове, оправя мета на кейворди, описание и така нататък, структури, много от нещата автоматично, без ние да се занимаваме с подробности. Така, нещо друго важно, преди малко казах, че трябва да следим. Много важно е да анализираме нашите резултати. За да ги анализирате, трябва отново да имате
едни от най-популярните плагини, като цяло Google Analytics. Чували сте го, предполагам всички, нещо безплатно на Google, което съответно следи за абсолютно всичко, всяко движение във вашия сайт. Важно е да анализирате откъде идват клиентите, какво правят във вашия сайт и как съответно след това поръчват или защо не поръчват. Защото това е едно от най-важните неща, да хванем къде ни е съответно дупката, където губим поръчки, където губим де-факто потребление. За да следим резултатите, посещения, Jetpack и други статистики. Продължаваме с нещо друго важно. Казах, че всичко трябва да се случва бързо, лесно и удобно. Което ще рече следното. Друго супер важно във вашия сайт, не само онлайн магазин, като цяло във вашия сайт, трябва така да направим, че всичко за клиента да се вижда мигновено. Тоест, като влезе, да получи информацията, която той има нужда, той иска да поръча, съответно може да поръча лесно, което ще рече една супер лесна и проста форма, където да си пусне поръчката, не да осложняваме процеса, не да го караме да минава 10 стъпки и тогава да се сети как да поръча нашия продукт, ами просто, лесно и бързо си попълва данните и това е. Искам да наблегнем на друго супер важно, казахме сайт трябва да зарежда бързо. Много важно да подберете правилно хостинг компанията си. И то не точно хостинг компанията си, а какво купувате в хостинг компанията си. Тоест, според това какви посещения очакваме, какъв сайт правим, трябва да подберем правилно хостинг плана си. От опита си мога да кажа, че това е един от най-големите проблеми на WordPress сайтовете, че ако нямаме достатъчно ресурси, се случват много лоши неща. Следващото нещо, казах за плагини, често ще говорим. Друго нещо супер важно като плагини, това е съответно някои неща за SEO оптимизацията като редиректи. Има си готови плагини, запомнете, че просто търсим 301 редирект, излиза ни най-полярния плагин. Съответно имаме плагин за снипетите, инсталираме го и той прави доста от нещата, без съответно да влагаме някакви специални програмни умения, както и естествено за счупени линкове си има специален плагин, чекър, линк чекър и така нататък. Така че много е важно да си записвате, когато чувате за известни плагини, проучвате ги, гледате колко се използват и ги имплементирате във вашия сайт. Друго супер важно, казах, че е споделянето, т.е. следенето и съответно как да разберем как се движи нашето развитие на сайта. Затова препоръчвам задължително, още като си създадете онлайн магазин, било то рекламен сайт или онлайн магазин, няма значение, това е масовия случай, трябва съответно да сложим таговете. Имам предвид Facebook Pixel и Google Tag Manager, за да може да следим максимално нашите клиенти, за да може да правим ремаркетинг и за да може нещата да се случват добре в дългосрочен план. Така че, хора, когато създавате онлайн магазин, не просто трябва да инсталирате една тема, да попълните вашите продукти, а още от началото да заложите на правилното следене. И това правилно следене идва с тези плагини. Има си специален плагин, който това го прави пак благодарение автоматично, т.е. не трябва да имате някакви специални умения, така че запомнете Facebook Pixel тага и съответно Google Tag менеджера. Следващото нещо важно, което вече е в маркетинг частта, сега почвам малко за маркетинг, свързано с WordPress, това е хора трябва да следите конкуренцията. Казах ви, че трябва да следите как се движат нещата, но не само в технологичен план, а как се движат и вашите конкуренти. Защото едно от най-важните неща, за да си успешен, е да знаеш колко високо трябва да скочиш летвата. Така че следете вашите конкуренти, следете си нишата, защото някой път взимаме готови неща, подобряваме ги и нещата се получават по-добре. Нещо супер важно друго, това са социалните мрежи. Няма какво да си говорим, всичко вече е във Facebook, всичко е в Instagram. Ние в момента сме на живо, предполагам някъде, много хора ни гледат, така че запомнете обаче, че не само Facebook е социалната мрежа, която трябва да използвате. Хората вече са в Instagram. Не само младите, забелязвам, че драстично хората се прехвърлят към други социални мрежи, искат да съответно да видят и другите неща, как се случват, така че хора, бъдете актуални, бъдете навсякъде, където са хората,
и споделяйте. Така че най-важното нещо е да се движим правилно, така че и плъгините, които отново трябва да си отбележите, съответно имаме плъгин специален за месенджера, който между другото е нещо мега важно, защото мога да ви кажа от опита си, че 30% от, поне 30% от продажбите ще ви се увеличат, ако имате лайв чат, което става елементарно, ако имате един прост чат в сайта. Така че запомнете, има си специален плъгин, който просто интегрира Facebook, месенджера към вашия сайт и всичко става по нет и масово, без да се занимавате с сложни неща. Така, имаме си плъгин специално AutoPublish, който вместо вас да публикува, така че и това дори може да ви се спести с плъгин, т.е. да не се занимавате и с излишни публикации и така нататък, неща, които пак могат да ви спестят много излишен труд. Така, когато обаче си говорим за социални мрежи, трябва да поддържаме репутацията си, т.е. внимавайте какво поствате, внимавайте как вашите клиенти всъщност говорят за вас в социалните мрежи, защото не само трябва да споделяме, а трябва да споделяме правилните неща. Така че отново следете конкуренцията и бъдете винаги това. Така, друго нещо, казахме за Google Analytics. Важно е, още в началото казахме, че трябва да сме инсталирали Tag Manager-а, т.е. да следим резултатите си, но и да вържим всичко към този Google Analytics. Какво означава всичко? Платена реклама Google AdWords, т.е. когато рекламираме тук, там и така нататък, това нещо трябва да е вързано отново към Google Analytics, за да може да виждаме всички канали, които съответно ни рекламират и къде се случват нещата. Така че не просто да следим, а да вържим всичко към това следене. Друго нещо супер важно, поне за мен, и което съм видял от опита си, че не само българина, преди казвах, че само българина, но като цяло хората обичат авантата. Каквото и да си говорим, хората обичат да оредите, хората обичат да намажат нещо, хората обичат да ги погалиш с нещо и да им е вкусно и съответно да им покажеш, че те са специални. Така че хора, награждавайте вашите клиенти. Кой ще рече това? Правете подаръци. Следете за персонално отношение. Какво означава това? Как може да го направим супер просто? Следете техните рождени дни. Правете им подаръци. Именини. Правете им подаръци. Хората обичат да се чувстват специални. Гарантирам ви, че само с една рекламка при всяка поръчка да им пускате, това нещо ще придаде някаква стойност за тях и хората ще се чувстват много специални и за следващия път ще имат едно напредвид за вас. Така че правете промоции и награди. Така. Нещо друго, трябва да надграждаме поръчките. Тоест не просто да гоним някакви продажби, а трябва така да го правим, че да имаме развитие. Какво ще рече това? Надграждайте техните кошници, техните поръчки. Предлагайте им подобни продукти. Предлагайте им неща, които имат връзка с това, което купуват. Използвайте Facebook пиксела, защото Facebook пиксела може да хване какво хората харесват и след това да ги преследвате с това нещо. Може би се е случвало, когато търсим да кажем някакви маратонки, след това в продължение на много дни, седмици дори, тези маратонки ви преследват по другите сайтове и оттам се случват много от продажбите. Така че много е важно да надграждаме, казах за чата между другото, пак е много елементарно с плъгини към WordPress, запомнете, че си има специални плъгини. Аз съм много доволен от Talktoo, имат специален плъгин за WordPress, всичко става елементарно, както казах, Facebook Messenger се интегрира отново с един плъгин, така че нещата са лесни, но гарантирам ви, че продажбите за абсолютно, първо съм ги в различни бизнеси, това е най-интересно, че не само в някакви бързо оборотни стоки, а дори при услугите и при всичко Facebook чата вдига поне с минимум 20% продажбите. Така, нещо друго важно, хубаво е да създаваме контент. Каквото и да си говорим, ще си говори предполагам много за SEO оптимизация и за маркетинг. Всеки ще ви каже, създавайте съдържание. Правете контент и нещата се получават. Тоест, всеки сайт запомнете е хубаво да има блог. А това е най-прекрасното на WordPress. Че WordPress поне ви дава перфектната възможност за уникален блог. Така че запомнете, че поне в тази насока с WordPress никога няма да имате никакви проблеми, просто блога е страхотен. Знаете, това си му основното от едно време, както каза колегата на предишните лекции, че така е започнал WordPress, така че това ще бъде лесно. Обаче, не само вие можете да създавате съдържание. Хора, замислете се колко е елементарен с един плъгин, който съм показал кой е той,
можем да накараме хората да създават съдържание за нас. Как може да става това? С един рейтинг плагин. Тоест, те пускат коментари, това нещо говори за нашите продукти. Google вижда, че се създава постоянно съдържание. Естествено, това трябва да е контролиран процес, запомнете, защото знаете, спамери пълно, пълно е с хейтери, пълно е с конкуренция, пълно е с хора, които не мислят лошо. Така че, все пак, пълен контрол над това, но запомнете, че със сигурност съдържанието там е много лесно. Друго нещо, казвам, всичко трябва да става супер бързо, лесно и вкусно. Така че, трябва задължително да направим елементарно плащане. Много от магазините съм забелязал най-лесно да интегрираме WordPress с PayPal. Да, обаче българин се страхува. Вярвайте ми, от практиката знам, че никой не иска да плаща с PayPal. Като следя, аз винаги тествам нещата с хора, които не са само в IT сектора, т.е. обаждам се на майка ми и казвам, и аз съответно, давам пример с някой. Обаждам се на някой човек, който не е в IT. Я опитай да въведеш този домейн, ако не успее да го въведе по телефона, просто забравям за този домейн. Или я опитай да поръчаш по телефона, ако не можеш да поръча, просто се отказвам от този метод. Така че, хора, запомнете, интегрирайте нещо лесно за плащане, интегрирайте борика нещо, което е с кредитни карти, директно да става, макар че българин пак се плаши и от това, но поне е много по-сигурен от този PayPal. Така че, затормозете се малко, има пак готови плагини, да кажем EasyPay, ePay си имат готови плагини за WordPress към WooCommerce, така че нещата отново стават лесно и удобно и не мисля, че някой ще има проблем да се оправи, а и те помагат, така че няма да имаме проблем с това. Не спирайте да се развивате и правете игри. Казахме за наградите, хората обичат обаче освен наградите и игрите. Това нещо вдига вашия рейтинг, вдига вашето споделяне, вдига репутацията ви и вдига, както се казва, реакциите към вашият продукт. Така че хора, правете игри, правете заребявки, това вдига посетители, това вдига бранда и това вдига много от нещата. Така че Facebook игрите, видео представяния, в момента е много модерно видео, доколкото знам се говори на специални лекции, така че наистина се занимавайте много с видео нещата и това прави страхотен контент, така че фокусирайте се наистина към това нещо. Друго нещо важно, за което искам да поговорим, това са рекламите. Тоест, не просто рекламите, а как трябва да инвестираме в един онлайн магазин. Много от клиентите ми, тъй като, както ви казах, се занимаваме с разработка на онлайн магазин и след това основно с тяхното развитие, когато започна да обяснявам на клиент, че трябва да инвестира след това, след този магазин, тъй като този магазин някой път е една от най-малките инвестиции, самата изработка. И повечето от клиенти си мислят, че когато им се изработи онлайн магазин, той започва да продава. Хора, това е най-голямата заблуда. Най-лошото е да си мислим, че когато някой ни направи онлайн магазина, че той е човекът, който решава дали после ще продава. Да, една голяма стъпка, както си говорихме до сега, колко е важно да е бързо, да е лесно, да е достъпно и така нататък. Това е важно. Обаче супер важно е кой ще го види този продукт. Така че запомнете, че никога не се пести от реклама. Което ще рече и друго, че трябва да рекламираме на правилните места. И въпроса, как да разберем кои са правилните неща. Проба грешка. Всичко, което съм научил в кариерата си като цяло, даже едно време, как съм почнал с програмиране в начало, всичко съм научил с проба грешка. Така че казвам ви хора, трябва да пробвате. Което ще рече следното. Хубаво е да заделим бюджета си за месеца и първия месец да експериментираме. Хвърляме на много пера и най-важното нещо, както показах, е да следим резултатите си. Тоест, преди да хвърляме по тези пера, трябва задължително да сме вързали пикселите, таговете, всички неща, които ги описахме до момента. И чак тогава да започне да съответно да влагаме в реклама. И още след първата седмица, постоянно следение на резултати, т.е. не само след първата седмица, трябва да се следят всеки ден резултатите си. Това е другата заблуда. Като кажа на клиента, трябва да се поддържат тия социални мрежи, трябва да се поддържат тази реклама. Той си мисля, не, аз тук ще бустнам и казва, аз си знам как се буства ти, какво има ти да бустваш вместо мен. Натискам буст бутона и то си буства. И започваме да му обясняваме, че не е просто бустването важно. Всеки може да бусне. По-важно е след това да се следят тези резултати и така да се направи, че да дадем някаква стойност, не само да хвърляме някакви пари в реклама, първо да може да ги избием тези пари, а след това да догоним печалба,
А какво да говорим, че трябва да направим един ръст. Така че, мега важно нещо е, следим резултатите си и чак тогава след това се преразпределят нещата по пера, както казах, и така нататък. Така че, освен че трябва да ги поддържаме тези неща, трябва да следиме просто това е най-важното от всичко. Така. Като цяло, мисля, че това е основното, на което исках да наблегна. Както ви казах, следете резултатите си, не пестете от реклама, дори ли върви, влагайте отново, защото трябва да го развиете този продукт и да почне да продава повече. Така че сега оставам на разположение за въпроси. Надявам се да има въпроси, защото така се изяснят още повече неща. Тук съм през целия ден, така че ще отговарям и на отново на въпроси. Някой има ли нещо, което иска да попита? Така, тук въпрос. За? Тоест, как трябва да подбираме и така нататък. Да. За хостинга, казах ви, че наистина това е един голям проблем, тъй като имам няколко големи медии, между другото, и повечето са на WordPress. Мога да ви кажа, че това, което е важно, е няма как да предвидим всичките посещения в началото. Тоест, какво правя аз? Започвам с съответно хостинг, който сметна, че трябва да тествам. Знаете, повечето предлага след това лесно преминаване на следващ план. Обаче това, което е най-важно съм установил, е сапорта, т.е. да мога да ви помогнат адекватно в момента, който трябва съответно да се случи някакъв проблем. Другото супер важно нещо е да имате пълен достъп, т.е. да правите нещата с да го разбирате. Което какво ще рече на прост език? Много често съм купувал някакви клауд-базирани системи и така нататък, които не всеки може да ги управлява. Пак по-подробно, какво ще рече това? Вземете това, което можете да използвате, защото по-сложните клаудове и така нататък, някой път нямате, знаете, C-панели и така нататък, налага се малко по-високо ниво на управление и така нататък, малко става по-сложно. Така че, внимавайте какво можете да управлявате, защото някой път е важно вие да направите някаква стъпка, а не само хостинга да ви поддържа всичко. Така че това, което ви съветвам да следите, е съответно сапорта, тъй като на мен постоянно ми се случва да си говоря с сапорта, тъй като те правят много от нещата в повечето случаи. И другото, което трябва съответно да анализирате, следите резултатите и минаваме съответно на по-добри решения. Като цяло мога да кажа, че съм минал през всичките хостинги, не знам, поне които съм ги срещал. И това установих, че супер важен е за мен поне сапорта и да има това, от което имам нужда. А като цяло, другото важно е къде се намират сървърите, знаете. Но знам, че повечето имат на много места, така че пак като съответно като си изберем доставчик, можем да, той ще ни препоръча, предполагам, къде е най-добрата локация за нас, така че мисля, че това е като цяло за избора и какво трябва да следим. Като цяло повечето от тях предлагат договори, идентични неща, така че да, това е основното. Благодаря вас. Така, някой друг някакви въпроси? Би ли могъл да дадеш някакви съвети за подбиране на продукти за самия магазин? Продукти, т.е. как да си харесаме ниша или имаш предвид? Да, като цяло, примерно избираш някаква ниша, по какъв начин можеш да намериш най-лесно най-правилните продукти за тази ниша? Интересен въпрос между другото. И като цяло, това е едно от най-важните неща, за да е успешен магазин. Т.е. освен рекламите и всичките изработки и така нататък, правилният бизнес модел. Така че, какво бих препоръчал? Харесвате си продукт, т.е. в смисъл харесвате си, имам предвид, правим си някакъв списък и започваме да проучваме едно по едно. Как? Първо гледаме нишата, т.е. конкуренцията. Гледаме дали това нещо е популярно там, където искаме да го продаваме. Дали съответно можем, хора продават са много неща на дропшипинг. Вярвайте ми, че не е такъв филм, както го представят повечето хора, т.е. там е
би го казал много шано, защото трябва да прецените дали може да поемате рекламата, която трябва да инвестирате след това за този продукт, дали имате марж по-голям от това. Много често ми се е случило, да, гледаме някакви 15%, имаме печалба от този продукт, като го препродаваме, така да го кажем, обаче след това, като преценим колко реклама трябва да вложим, колко съответно имаме нужда от ресурси, т.е. хостинги, поддръжки и така нататък, то се оказва, че не остава никаква печалба. Така че, освен че трябва да проучим конкуренцията, да видим дали този продукт е търсен, дали го има на много места, освен нас, друго нещо важно, дали имаме правилния марш печалба. Нещо друго супер важно, което мисля, че много от бизнесмените го изпускат. Хора, трябва да дадете някаква стойност на клиента. Не просто да му продадем някакъв продукт, не просто да му продадем някакво решение, защото някакъв проблем. Наскоро ми се случва, направи се някакъв продукт в красотата, ставаше въпрос, който едва ли не решава един проблем, той създава още три. Разбирате ли? Тоест мази си там лицето с нещо, да, но това нещо създава още три проблема. Което ще рече, замислете се дали му давате на клиента някаква стойност. Тоест дали той решава някакви проблеми с този ваш продукт. Ако не решава, няма да е успешен този продукт със сигурност. Така че най-важното нещо е да покажем с какво сме различни от конкурентите, защото със сигурност всичко го има вече. Победил съм се, че каквото си харесвам, всичко го има като цяло, сега ако се е сетил. Въпросът е ние да покажем на хората с какво сме по-добри от ония другия конкурент. С какво сме по-добри? Да им предложим по-добра цена, естествено, ако е възможно, почти винаги е възможно. И другото, да вкараме малко иновация. Аз му казвам иновация. Какво ще рече това? Някой път иновацията е нещо, така да го кажем, маркетинг триково. Направих мобилна автомивка. Тоест, трябваше да покажа, че ние сме много иновативни. Освен, че сме мобилни, аз се рекламирам, че съм био. Какво толкова му е биото? Просто имаме някакви препарати, които им казваме, че са био. Обаче това нещо се води био, разбирате ли. Така че, супер важно е на хората да им кажем, че ние сме различни, ние сме иновативни и ние сме по-добри, и сме било, и сме готини, и сме нови, и сме смарт, и те казват, е гати, дай да ги пробваме. И съответно, тук е важен ключ, като те пробват, ти да им покажеш, че наистина си по-добър, да покажеш професионализъм, да покажеш, че твой продукт е по-добър от ония другия, който го има, да им дадеш по-добрата цена и съответно да им бутнеш една брошурка с 10% отстъпка за другия път. Защото той ще каже, пак сме при тоя, защото ще намажем 10%. Така че, thank you for watching.